И преди да стигнем до бедствието в южната ни съседка, поглеждаме към щетите у нас. Вече шести ден след потопа местния бизнес и хората по Южното Черноморие се опитват да се върнат към нормалния начин на живот. Всички хотели в Нестинарка бяха наводнени, като на места водата достигна 2 метра. Иляна Шишкова следи ситуацията по родното Черноморие. Добро утро, Иляна! Добро утро. Както каза и ти, водното бедствие наводни приземните етажи на хотелите тук на плаж Нестинарка. Сериозно пострадали обаче се оказаха и немалко от заведенията. Част от тях са почти напълно разрушени. В момента ние сме със собственика на един такъв плажен бар. Казваме му добро утро на шестия ден от бедствието. Може би е дойде времето да кажем добро утро. При вас щетите какви са? Щетите са огромни. Първо, загубите са от директните загуби от нанесените щети върху материалната база. Това са чадъри, барбарони, шезлонги, пътеки, осветление, маси, после нанесените щети по конструкцията, частични или цялостни на обектите. На второ място това са индиректните загуби от това, че ние спряхме. Буквално всичко приключи за няколко часа. Пропуснахме една силна седмица. Последната седмица в съчетание с националния празник 6 септември и традиционния рибен фест, който се провежда тук в Царево, е много силна, която е важно перо от нас. И не на последно място, може би се чудим дали няма да загубим и доверието на туриста, на хората в района, който е туристически. От Синеморец до общо взето къмпинг Оазис, всеки ни посреща с репликата сезонът свърши. Така ли е на практика? Абсолютно. Значи, туристите се заминаха, останахме само ние, водните костенурки, тоновите бокуци, които морето изхвърли на плажа. Държавата трябва ли да ви помогне и има ли индикации за такова нещо? Държавата е длъжна да помогне. Сега дали е виновна или не, въпросът е спорен. С честите смени на правителства последните години, създаването на несигурни и компромисни коалиции с глобки, може би контрола и поддръжката на инфраструктурата, пътища, мостове, язовири, речни корита, дърводобива, не са на ниво, не се осъществяват както трябва и съвкупно с лошото време, породено от климатичните промени, води до този резултат ние да не работим. Нещо, което не зависи от нас. Преживяхте пандемията, преживяхте заплахите, че от Украина идва мръсна вода по българското Черноморие. Сезонът кога започна и приключи, както разбрахме, на 5 септември? Значи, последните години с тези климатични промени сезона много се скъси. Юли месец единствено работихме добре. Юни месец беше дъждовен. Август беше съпъстван с ураганни бури и ветрове, които пак възпрепятстваха хората. Септември приключи прекалено рано. Тук може да кажем, че държавата не се грижи достатъчно за туристическия бизнес, не инвестира в реклама и то положителна. В социалните медии се шири само негативна реклама за мръсна вода, за големи сметки, некачествено обслужване. Неща, които може би ги има, но ние имаме много положителни качества в нашия туризъм. Налага се да затворите. Колко човека биха останали без хляб, ако до година вие не може да отворите, защото не сте се възстановили? Надяваме се да се възстановим. Ако до година не работим, няма да има хляб за 15 човека, които ежегодно при нас намират работа. Казваме държавата, само че държавата е много обширно понятие. Общината ли, министерствата ли, имате ли представа от кого бихте поискали тези пари за възстановяване? Нямаме представа от кого бихме поискали такива пари. Надяваме се институциите отговорни за това да си свършат работата. Ние сме важно перо туризма в приноса към икономиката на държавата, така че тя трябва да се погрижи, когато това е необходимо. Ние си плащаме данъци, всички необходими такси, които са съпътстващи. Господин Дунджаров, казахте, че вие сте един от малкото с застраховка, но все пак трудно сте изключил. Там какви са проблемите? По принцип, застраховки по временни обекти, преместваеми обекти,
Рядко някои от застрахователните компании се съгласява да сключат. За наш късмет ние намерихме такава. Вие сте едно от заведението, което е понесло по-малки щети, сравнително малки на фона. Колегите ви много обаче са почти напълно разрушени. Какво видяхте, когато дойдохте тук? Когато дойдохме, видяхме една ужасна картинка. Честно казано, всички се оплашихме. Нали, тук мога да благодаря на персонала, че запази самообладание и се включи в акцията по спасяването на това, което можеше да се съхрани. При колегите беше доста по-зле положението. В морето се имаше всичко. Чадъри, шезлонги, както казах, барабарони. Някои от конструкциите бяха подали и даже бяха отнесени в морето. Благодаря ви много за това участие. Да, бизнесът също се опитва да се възстанови. Да, за него пари също трябват. Дали обаче ще има, дали ще се намерят и кой ще ги даде. Това са въпросите, на които ние тепърва ще търсим отговорите.